Какво сте хора? Днес ще видите как играем 3 в 3 с едни пичове. Получи се доста добре. Вече имаме фейскаунт, както виждате. Апгрейдва се канала. Приятно гледане. Peace. Аре, бачите! Къде ще пускаме? Казайте. Дайте лонг, дайте лонг. Аре. Аз имам флашка. Слаби сте. Абе, аз имам тикне на яд. Абе, сме ли? Значи му валя джигала. Що съм тая гледа? Аз не го написах с У. Ама другото, те са игри. Флашвам? Почвай. Дай. Някой има гранат. Дай. На техния спаун, на сити, на сити. Не съм го целил. Браво бе, момче. Добре, стойте, Дани. Опет, тук се знае. Идват, просто там. Але... Те набиват моя колата. Брат, аз ви казах, кой се дъха много, дайте бъ, всяки изненадаме, брат, че ме ядат хуя. Ма той ми така с хакавате. Верно ли си как? О, верно. Не верно. Не, поне не знам. Брат, ти дай си как, ще е кринджево за него. Не флашайте нищо. Тих чифни. Дай. Почвам ли? Давай. Почвам. Плантвай. Ето те виж. Бомбата в мене. Дай, първа. Наспални им се. Отрез ми главата малко. Играйте спокойно, просто не пиквайте за тъпи работи. Дай ни стажда за тебе. Гледа за тебе, Идват. Дани горе гледай. Пиквай. Браво бе! Мале ти го видиш, бе. Браво! Не, отскал долу. Един на техния спаун, гледайте вратите, еднака гледай. Горе. Флашам го. Яха, ти знаеш кой друг флашна? Шорта. За тебе. Ой. Деба, убих го. Тихо. Едно в 10. Другия. Тих. Той може да избия. Отляво на те. Ляво. Не бе. Там с неба. Той е СВП, мога изненадам. Дясно? Браво бе! Другия за тебе! За тебе на това на атке. Бомбата! Уе! Дей тук се, иначе браво бе! Фу, баце. Тъпичко за тех. Ще ма гледат сега. Даже право пиквам на нож. Опа, има един. Гледайте горе. Падна. Добре. Идва е оксиген. Има ли АВП, знаете ли? Не, брате, нема толкова. Не съм го целил. Баци, ние ще ги бием 12 на 0, аз ви казвам. Али, не е възможно. Некой ще и калашник казва си не купувам. Я некой ми вземе АВП, кой има най-много пари? Аз май. Не, той Ето е ти. дай му калаш. Ако се разберете, не. Да, брат, Кой ти бойма дай? да Дай Дай му калашника, че имаш 10 бона. Дай кой ти да? На мен. Че не знам кой. Дайте. Сега ще има един мид със сигурност. Не, дайте, тръги. Трябваше аз първи. Каква? Брат, пушиваме митко, как сигурен съм. Тихо. Инака бей на Дани. И минавам пред Дани. Пущи бомба. И те пушват. Дани, беге, единия при янката. И двамата, Дани, ти сам. Деба. Не знам, долу са. Точно на твой сайт. Точно там.
първо аз да пикна, защото аз бех с калашник, брат. Казах само това пикат, аз фашвам. Давай. Давай, Опа! Брат, на много малко е. дай, ти си. Чакай. Чакай. Айде, баб! Майка Къс- ти. Аз си казах, че на много. Мисля, че има още един. Пикай ти. Не. Сега е точно зад нас. Та ми така, защо знам къде кемп и не го убивам, бе, луд? Без бомба си. На тъй, добре. Да представя ме бия на главата ми. Чута как си отишъл на там. Дай, през моста. Дай. Нощ, газ. Дай. Не бе, брат, знат ма. Брат, чит, това... Некой бди да му каже, брат, да спре чит, защото не е яко. Любим пистолет с горашни. Брат, те читват. Няма как да сме фърли декой и всички те са на бъка 3 рунда ходим на лонг подред. Не е възможно, брат. Шанса... Добре, някакво, офърляме то път дикове пак тръгна там. Ако пак някаква там варат последния бойца. брат, Не, фърляме и... Да. Тя се фърли форска, да е ба. Ма пак знаете. не, има и на бътък. Аз направим нами. Абе, Дани! Не знам кога мина покрай мен. Браво, бе! Или ако не е при колата. Не е приколата! Къде? На мене. Добре, дръж. Как ли си флашеле? На вратите. Как се фърши във пърлика някакво фуерверки? Тихо. Далеч си го цъкниха пак. Ти, май те чу вече. Чума. Имаме, ама не го сме. Не. Браво е момчето ми. Трудно да подрехваме лонг. Само един ще решим да ходим на Б и тримата ще са на Б. Не е възможно, брат. Това не си не е възможно. Някакъв шанс е. Давайте, ръжкайте. Право, ръжкайте. Добре. Тъпа темка, момичката й. Някъде има никой там. Мале. Толкова катка изяде. Браво, момче. Да само един, нали? Да. Дани, откъде беше? Добре. Сити. Сити. Басната победа, айде. Не, Единият да иде шорт, другия се скрие зад някой... Шорта е, луд. Ти знаеш как не му пиква, брат. Вземи каушник, чудам. Трябва да им вземем до 10-ти рунд, защото после Тя ще... най-ко... Хвърля ни дикове и тя гранти, брат, ще им го играм. Още тия 2 рунда трябва да им ги вземем. Чай, значи правим те фърлям града, там те да случи. Чакай. Идва. Мамичката му бе, ба. Има очи, не те учух. Вземи бомбата само. Има очи отляво. Ма, дали тръгна да се обикаля? Тихо. Да фашна ли? Деца, мисля го, брат! Няка за тебе. Взява, пе. Падна. Едно в едно си, Почка. брат. Не знам дали ще е добра идея с това, бе.
Ace рунд. Верно, бе. Браво бе, брат, браво бе. Бесна съм, брат. Брат. Вижте, аз кача при другия сбор, връщам с мисълта най-зад на тези, гледа аз другия сбор, ги обръщам всичките, бе. О, Виктор сега досъл. Не знам. Си свопне, но... Дай тази долу. Да, ще смокна, чакайте. Опа. Опа. Не! О, Не може! oxygen май факта на мид. Окей, май. А не, не. Мид. Стойте, аз Кръка, съм... в кръка. В аз кръка съм го на стрелнах. Не. В кръка го стрелнах. Шорт ли е бил, бе? Идиот! Аз съм лонг, на лонг с двата пишлака, няма как. Аз отивам. Къде? Абе, ти не можеш такъв! Ти. Бъто! И ще дойде през лонка. Добре, Лонка. На нашия... Не, на малко е. Видео го. Седи ми джигала да еба. Де джигала. Очаква тук. От тук ще очаква. Не се крие, жена. Ясно, да. Отдясно. Не, отдясно. Е, за те толкова кашон. Не, за теб. От кашониче, брат. What? Той е заобиколил, май. Не. Бъди, не бе, тук ако ти дойде, ако ти гледа. Я се върни над. Тук не го чу. Бе! Какво ти каза? Абе, виж го далеч колко е тега с този пистолет. Топа жена, брат, къде се като жена? Ма не си този пистолет много тега, брат. Ме ме бил техния спално, но сега бе, Пето къде стрелят? Оттам ме уби с това. Какво да игра? Аз ще им на буто, аз ще варя буто. И нямам пари да ткат. Аз съм на лонг. Не, бе, дай се на му. Добре. Чай, една пак само ми Те трябва. си един шорт тая, брат. Споко, перфектен съм сега, брат. Шифни. Я кликни тук. Така е. Чакай, Лонг ли се? моя линия да разсейва или... Ета, ръска, всичките само, всички. И на него хитка. Още един, последен. Браво, Брати, бе. дали не се съмнят май. Какво? Не се съмнят май, че много хитки им беше скача. Брати, ти ми идва. Не може, от. Верно, много хитки виж со скал, те спри хака, бе. Бате, ема не, добре, тая игра ми хареса, много ги цепех. Пак така. Да, един мид. Тама ли са? Не знам, един има страна от мид. Шорт! Шорта! Шорт. Ей, браво, един го взехме! От лево, лево! Нашия го взе. Другия толкова този път. Не. Лонг? Не. Бъто, бе! Нямам бомба, да, б. Кола? Така, бе. Так, надева. С скаута! Оцели, добър, не, тука. Не съм го... Или май го целих им пъти, не съм го целил въобще. За тебе, бе, не го ли чишки скопа, като... Той се шита в пръсне, да не? Никакъв шанс, брат. Моля те! Не, много стана, бе, луд. Скалата толкова би. Ма аз две хедшотки. Но добре. Браво, момчета! Браво! Аз имам на лонг сега. Аз имам на буто. Некой... Не, добре, некой е на шорта. Едно. А на къде уча? Не, зави.
Има един. Дай да знаеш, тук има един. И другия там, да знаете. Долу. Да, има. Натко, би го бе, от го главата! Видета. Как ви? Не бе, брат! Видета, брат. Колата не трябваше да това, не трябваше да... Оте. Отива да пленто. Де Не се знам. чуеш тука, не дей не дей го пускай. Кита, ти имаш. Не дей. Фърго. После ми я вземи, ако искаш. Не дей, презареждай, човек. Да тръгна да план. Те няма планта тука, глупа ли сте? Брат, няма как да е толкова бързо това. На нож. Презареди. И шорта трябваше ми според. Не, на нощта пребе, не. Да си мина там, Ето. още по-хубаво. Той беше на нож. Нямам време да го. Имаш кит, бе, брат. За тебе ще е на Не, той няма да скъпи. Отляво по или от 10. Къде е планта? Аз знам къде ще. Аз не знаех, че е там. Аре, нямаш оръжие, педалас. Нямам пари. Дай ще видиш. Взимете един флаш, бе. Един флаш само ми купате. Не, ти не дей кола, ти кажи. Те. Сега ще има флашване и ще има ебане. Тим шорт. Оп, лонг. Предния път беше един лонг. Лонг, удобът, верно. Лонг, верно. Лонг, бе. Не виждам. Брат, на много малко е. Един съм губил, другия на много малко. Цели се в то с скина, не други. Казахте, че е на малко. Нямаш много потрони. Какво фъргаш смока? Фариха ми декой тука. На Б. Б. Чук един декой Б. Шорта! Къде там? Къде? Виктор. И шорта е друг. Нямам патрони. На малко ми така, на малко. Браво, бе! Добре, малко не на малко. Мали за малко да не го убия, ще се изям. А той даже ме не хитна, какво за малко. Толкова, Виктор, мене ще направи на глупа. Той отишъл на почина шорт и ми фърна флаш с едно. Тя баща Това ти втори- той ние- ще ме направи. Това Вече май. сега ги пиеме. И по-сигурно ще искат ме няма отгоре телевизор, ще дойдат нас и валката от тех. Ама иде ли валката от тех, вече ще ни бият сигурно. На лонг няма никой. На лонг няма никой. Камера. Излагах. Не са на... Да знаете некъде, това ще е. Казах ви, че е некъде на вас. Всички. Не са всички, това са убити. Абе, майка ти да има! Не! Той ще трябва преди да пикнал, бе, брат. Не, ти то. Бит, камо би. Брат, Едно в едно. Май го целих, не видех му. Дай напред. брат ще заобиколи Не знаеш камерата. ли ще пикна. Според мен заобикаля. И според мен, той да мисля, че тяха не може. Оп, да. Аз го не виждах. Аз много гадно застанах, въобще го не виждам. Ай, тихо ти. Оп, тук флашката стой. Аз ще ги кем.
Б няма никой, Б няма никой. На. Аз се острах, аз сам се острах, на шорт има един. Мале. Аре бе, качи се. Не! Дани, брат, аз тронах този рунд. Не, отляво ти е, Дани отляво ти е вляво, мина отляво. Ау! Брат, ама той е бил шифнал през Не, цялата. аз съм виновен, дева. Споко. Само съм ги взел. Не пиквай, докато не понне. Брат, трябваше, защото сега ще заобикаля си го. Оп, да. Видео тази по принцип, защото аз го Видео, взех. ма. Бат, сега съм мъж. Сука тебе, Путко! Сука тебе, Путко! Сука тебе, Путко! Ооо. Уй, посил го! Сука тебе, бе, жено! Ама една ги просна, брат, 24. Добре, пичове, пички. Клипа свърши. Много благодаря на всички, които са останали до края и очаквайте още много контент.